Компанията Дънди обяви, че за третото тримесечие на тази година е добила 80 000 унции злато от находищата в България. Това са грубо 2500 кг, 2 тона и половина злато. По днешни цени $1900 за унция или 61 000 за килограм, това са повече от 150 милиона долара. Само за 3 месеца. За годината това значи 10 тона злато за около милиард лева. Кокетна сума, която любезните инвеститори отмъкват от страната под благосклонния поглед на корумпираното правителство. Подобен грабеж би бил немислим дори в Бечуаналенд. Дори там племенните вождове не са били такива идиоти.